И здравейте, хора! Здравейте, хора! Здравейте! И още е кратко клипче. Тук сме с моите приятелки. И сега ще ви покажем какво направихме. Така махнахме се от тази пещера и намерихме всичко това. Да. Намерихме го от две пирамиди. Да, и открихме село. Да, се занесохме тук, както виждате. Покажи ми стълбите. Тук сме си направили едно икономично, защото тук има ни стълби, тук един селен сме затворили да не избяга случайно. И тук има ни стълби. И тези стълби нагоре водят. И тук трябва да се влезем от тук. И имаме много късмет днес. Да. Да. I believe I can fly. И открихме доста диаманти. Да. И убихме няколко селяни. Само един! Само един. Добре, той беше доста важен. Не беше доста важен. овце убихме, също така една крава или две лами, които ни оплюха. Да. Две лами, които ни отплюха. Да, едната ме наплю два пъти, другата ме наплю един път. Да, защото ти оби за 20 секунди. Добре. И това клипче ще бъде кратко, но само да кажем, защото много се гордеем и така. Имаме огромен късмет. да, имаме огромен късмет напоследък. И не забравяйте да се абонирате. Да, не забравяйте да се абонирате и до следващия път. Чао! Чао! Чао!